Здравейте хора, шумко, днес сме с мене Петър. Да. И снимаме клип пак. Я Ядем леден сокчета. Започна аз. Сега ще играм. Да, аз съм първа Елина. Това е моят нов профил. Да, съм Петарина. Да, ни отиде. Сега. Пускам, али ти пусни ти, бе. Бейби. Нямам бейби, бе. Чека ни пуснаха. Мамина, миньоните ще ги убият. Ама трябва да защитим. Тука. Не пускай ли? Не! Зап. Не бе, зап. Аз ги бил, бе. Добре, Вече имам бейби. Пусни го. Пусни го. Нашето първо е. Твоето първо. Така. Абе, предай се, ще ми бият. Няма. Ако пуснем бейби, ако мърде. Пускай. Чай, бе, още не съм заредили 4. Дък са 5. Давай. 6. Точно къде замина, бе? Правилно да не умре от джайн бомбата. Ама ще умре. Защо пуснате стрели, бе? Да помогна с демиджа, бе. Аде и той, бе. Аз ще пусна Fireball. Ще пусна аз. Малко говори странно, ама... Зап. Yes! Ама, виж, кулата. Един тавър, да. Трябва да да обличи, бе. И той ще го сложа за пазни. Пусни го. Много късно, бе, човек. Ще говориш детски, бе. Пусти го! И ти как говориш? Орейса. Айде, пускам. Айде! Пускай ли ти? И стрели. Шит. Гадно е. Малецка. Запа. Няма да иде. Няма да иде. Браво. Браво. О, е. Браво. Браво, ма те ни чучат краска такова. Кин тавър. Даже кулата ни взеха, ама... Ти не пускаш инферно. Ами те каже. Ама ти... Трябва да го пуснеш сам, бе. Не се ли досещаш? Да. Не се засещам. Ей, стига, бе, брат. Да. Ай пак. Знака, беги. Да дам ли две джема? Какво? Не. Често не се добива. Пускай. Да, бе. О, вече клипа стана 3 часа. О, shit. Oh, no. Shit, нямаше нужда, ама... Просто да ме хвати. Не, бе, виждаш, те ще ги убият. Ако се чудите какво хлопваме така, пием леден сокчета. Кой да пускаме сега? Грега. Абе, това ще спите, бе. Да. Една котката ходи гледа как играем.
Ай, пускай елит. Пускай джанк или каквото можеш. Пусни, бейби. Къде го сложи, бе? Стрели! Не, бе! Айде. Ай, зап. Ще не сложиш стрели, бе. Сложих стрели. Ма не на правилното място, бе. Какво е, нали? Е, тук трябваше да ги сложа, пак те тръгнаха на тука. Е, тука. Но там трябваше да ги сложиш. Като съм прост. Като не мога да ги пусна. А къде ти бе, рана? Хайде. Ще умрат. Миньонс са да пускам, али? Вики. Айде. Взех код. Аз ставя към другата кола. Не, къде го сложих? Без веска. Не. Трябва да не вземем пулата. Не. Стои тази много. Ау, шит. Това е гадно. Да, доста. Ех. Бах му. Един скелет. Взе. Не смиря. Пускай ме такова. Ай. Ти нямаш миньон хорд, бе. Дани. Какво? Даниел няма миньон хорд. Да му ги сложа ли? Не знам. Малък проблем стана с неговия таблет. Затова ще играеш малко сам. Окей. Сега нещо. Айде за звука кучето. Да, моето куче. Ами, кой знам служи? Губя е за мой. А, да. То с чашка откъде, бе? Язви, бе. Да ми отдадеш. Може отпиди се много. Дай. Вече 12. Така. Какво да пусна сега? Рич на King Tower. Не Poison. Не, бе, нали губиш, бе? Нали Данчо ти бил препоръчал? Добре, хайде се загубя. Ако искаш победи, той няма да разбере. Добре. Трябва с парки губя пека. Аз по-добре да вземам печка, отколкото с фар сприт. Фар сприт спал от 3. Какво е файдата? Най-добре загуби. Добре. Не ползвам. Ма етика. Не губиш. От корейца. Къде го сложиха?